Камерите се включват и ние сме в ефир. Добър ден, дами и господа! Предаваме живо в официалното студио на Българското неделно училище в Истанбул. Предаването се излъчва по Националното радио. Днес емисия започва с новина номер... Има чудни дни от нашето детство и нека да се върнем за малко при тях. Те са спомен жив, едно наследство, изпълнено с безгрижие, обич и смях. По площадите тържествено, трицветни в ръцете, всеки е с наш щастлив. пак сме мълчугани. След музиката тръгват с нас много